За състоянието на българското здравеопазване и перспективите пред развитието му ще си говорим с Деница Сачева, председател на Международния институт по здравеопазване и здравно осигуряване. Добро утро! Добро утро! Госпожо Сачева, от години се говори за нуждата и необходимостта от здравна реформа, от здравна промяна. Използват се чужди модели, но сякаш нищо все още не е проработило при нас. Защо така се получава? Защото не може да се избере посоката, по която да се тръгне. От една страна реформата, която започна 1997 година, тя стартира с идеите за повече пазар в здравеопазването и 15 години по-късно ние виждаме, че държавата прави почти пълен кръг и отново говорим за държава, която доминира здравеопазването. Говориме за бюджети, говориме за заплати и в крайна сметка няма как да получим друг резултат. Болниците са търговски дружества, но те не могат да оперират реално като такива, защото всъщност са на бюджетна издръжка. Тогава какво трябва да се случи и доста обсъждания въпрос за частните здравни каси, според вас реализируем ли е? Частните здравни каси вече изчезнаха, няма ги, тъй като с закон от миналата година те бяха преобразувани в застрахователни дружества и на практика доброволното здравно осигуряване в България вече не съществува. Така че, може би, когато законодателя реши да промени закона, вероятно ще трябва да започнем отново от начало. В финансово отношение, достатъчни ли са парите, които държавата отделя за здравеопазването? Държавата отделя повече от 3 милиарда, но всъщност по-коректно е да кажем не държавата, а ние, защото ние ги плащаме чрез нашите данъци, чрез нашите здравни осигуровки. Това е почти 2,5 пъти повече, отколкото във времето, в което стартира здравната реформа, т.е. само преди 10 години. Което означава, че има някакъв проблем, защото не може средствата да са увеличени толкова пъти, а хората да продължават да бъдат недоволни и в здравната система да продължават да се трупат дългове. Парите винаги не са достатъчни, но начинът на управление на парите е много по-важен в случая и според мен върху това трябва да се фокусираме. Български медици се реализират в чужбина и те стават все повече. Това до каква степен и как оказва влияние върху качеството на здравеопазването у нас? Пагубно, защото дори днес в медиите прочетох сутринта, че вече средната възраст на лекарите в България е между 50 и 64 години. Така че сами си правете изводите съвсем скоро, в рамките на един 10 годишен период, какви лекари ще има в България. Специално за здравеопазването, приложим ли е някой чужд модел у нас? Извинете, чужд модел не е приложим, защото здравеопазването навсякъде по света трябва да следва културата, традициите, възможностите, икономическите и социалните на съответната страна. Не е случайно за здравеопазване няма единна европейска политика. Има единни стандарти, които трябва да бъдат спазвани и единни индикатори, които трябва да бъдат постигнати по отношение на смъртност, на здраве, на продължителност на живота и така нататък. Така че всяка една страна сама за себе си трябва да реши модела. За България модела на солидарно здравно осигуряване е възможно най-подходящия, именно от гледна точка на история, култура, традиции и разбира се социални и икономически възможности на българското население. Трябва да си даваме сметка, че в България вече само около 2 милиона души работят и всъщност издържат всички останали. И държавата все повече и повече се занимава с преразпределение на произведеното от тези 2 милиона души, а не с създаване на условия тези 2 милиона души да стават повече. На осигурените граждани сякаш стават все повече. Да, парадоксално е действително, че Националната здравноосигурителна каса плаща около 3 милиона лева годишно на Националната агенция по приходите за това, че тя събира вноските на българските граждани. Същевременно ние нямаме ясна информация какви са тези хора, които не плащат вноски. Касата твърди, че това са самонаети хора, това са хора, които са с възможности. От друга страна, Пирогов миналата седмица обяви, че неосигурените, които са преминали през болницата, са хора, които са с безработни, хора, които имат социални проблеми, за които пък теоретично и поне по закон държавата би трябвало да се грижи. Има една неяснота, не е ясно какви са тези хора. Ако тези хора са действително социално слаби, то държавата трябва да даде отговор защо не превежда вноските за тях. А ако тези хора са самонаети и хора с възможности, тогава системата трябва да си даде сметка, че очевидно има голямо недоверие. И това недоверие е напълно оправдано, защото всеки един от нас, които плащат данъци и осигуровки, на практика плащаме за здравеопазване 5 пъти.
Един път чрез данъци, един път чрез осигуровки, един път под масата, един път на касата. И в крайна сметка сме облъчвани постоянно с СМС-и за това да даряваме пари за лечение. Има ли начини за справяне с този проблем и какви са те? Трябва да се избере много ясен модел за това на къде продължава българското здравеопазване. Ако бъде избран моделът, с който стартира здравната реформа, моделът за пазар и за солидарно здравно осигуряване, ние спокойно можем да бъдем страна близка до показателите на Холандия, защото в Холандия се реализира именно този модел с една каса, която регулира риска, но с много доброволни здравни фондове, които управляват вноските на хората и които купуват от тяхно име здравни услуги и съответно осигуряват пазар и конкуренция. Споменахме социално слабите хора. Системата за социалното подпомагане трябва ли да бъде променена? И по какъв начин? Системата за социално подпомагане в общи линии продължава тази порочна схема на това, като че ли държавата да упражнява повече социална корупция, отколкото социална политика, тъй като начина, по който се разпределят постоянно пари на калпак, създава една прослойка от хора, които вечно могат да бъдат социално слаби. Някои избират това, защото намират това за по-лесния избор, а други просто са бетонирани, защото нямат възможност да излязат от този порочен кръг на бедността. Цялата система за социална защита в България трябва да работи единно и да бъде координирана. Не могат да бъдат правени адекватни социални мерки, ако няма същевременно адекватни здравни мерки и едновременно с това мерки, свързани с образованието. Само когато всички тези системи се развиват заедно, само тогава може да се излезе от порочния кръг на бедността. Иначе ще продължаваме да раздаваме така пари на калпак. Само преди няколко месеца през март служебното правителство раздаде 40 милиона лева. Сега се очаква нови 40 милиона лева отново да бъдат раздадени на социално слаби хора. Тук ли някъде трябва да се търси ключа за справяне с проблема и с безработицата? Проблема с безработицата е много пряко свързан и с средата, която правителството създава за икономика, защото само когато имаш от една страна здрави хора и от друга страна, когато имаш среда, в която бизнеса да се развива, само тогава реално могат да бъдат създавани работни места. Аз съм противник на тезата, че държавата може да създава работни места и също така не считам, че програмите, които се практикуват в България за временна заетост, всъщност решават този проблем. Напротив, това са временни решения, които пак отново водят до това да се затваряме в един порочен кръг. Ако някой е нает само 3 месеца за да мете улицата, това не е създадено работно място. Коментират се начини и стратегии за подпомагане още повече на майките с малки деца. Кои според вас са най-ефективните начини? В България има много сериозна социална политика по отношение на майките. В България майчинството в общи линии е едно от най-дългите в рамките на Европейския съюз. Така че по отношение на стимулите, които са свързани в това отношение, мисля, че няма какво повече да се направи, но по отношение на подпомагането от гледна точка на финансовите средства, които се дават, вероятно трябва да бъде измислена нова политика, тъй като да се разпределя на всеки го по една малка сума, в която в крайна сметка не води до нищо, по-скоро е една имитация на политика, отколкото нещо реално. По-скоро аз бих приветствала политика, която е свързана действително с доходите, с възможностите, с това дали една майка има самотна майка, дали има партньор. И така би било много по-справедливо, защото реално трябва да се подпомагат само онези, които наистина имат нужда. А онези, които могат да бъдат производители на брутния вътрешен продукт на България, трябва да им бъде дадена възможност чрез повече детски градини, чрез повече социални услуги, за да могат техните деца да бъдат отглеждани, тези жени да могат да се върнат по-бързо на работа. Но да се стимулира дълго време да седиш без работа, за да гледаш детето си, същевременно като ти се дават 50 лева на месец, грубо казано, това в крайна сметка наистина е порочен кръг и е псевдополитика. Друга уязвима група са пенсионерите. Сега идва и зима, един особено тежък за тях сезон. Как биха могли да се чувстват малко по-добре? Пенсионерите се чувстват по-добре обикновено, когато, разбира се, имат коледни добавки през зимата, но за съжаление, знаете, че пенсионната политика в България доста дълго време също обсъждана тема. Пенсиите постоянно се твърди, че се увеличават, въпреки че те се увеличават номинално с стойности, които на практика не променят живота на хората.
В това отношение също биха могли да се търсят и допълнителни стимули за облегчаване на живота на пенсионерите, свързани с създаване на повече социални и на повече здравни услуги за тях, защото България в дългосрочен план, поне в близките 10 години, ще продължава да има застаряващо население и натиска, който хората, които живеят в България, ще оказват върху държавата за това да има повече социални услуги, ще става все по-голям. Тази зима, според вас, ще станем ли свидетели на едно още по-голямо социално недоволство, предвид това, че има нужда от много реформи, а пък реализирането им отнема време? Съвсем определено. Аз очаквам да има обостряне на ситуацията по улиците веднага след първите сметки, които ще пристигнат за парното. Знаете, че още сега дори има недоволство за сметките за ток, тъй като очакваното намаление всъщност не се е случило. Това, че е взето решение на правителството за намаляване на цената на ток, разбира се, не води автоматично до намаляване на тази цена, защото пък енергоразпределителните дружества са начислили други такси, с които пък да компенсират други решения на Министерски съвет. Така че при всички положения хората няма да бъдат поставени в добро положение. Още повече, че обвързвам това и с новините за намалените инвестиции през първите 6 месеца в България. Предвид нестабилната политическа обстановка, такива големи и съществени инвестиции до края на годината също не се планират, а това пряко влияе върху възможностите хората да имат работа и да се произвеждат повече пари, възможности за развитие. Благодаря ви много за това гостуване. Гост в новините на ТВ+, Деница Сачева, председател на Международния институт по здравеопазване и